От Люлко, поздрави за младоженека, за неговата съпруга, за синът му, за майка му, за баща му на младоженека, живи и здрави да са. И за всички гости под палатката. Еми, разбери се с него. 20 000 марки за оператора и 20 000 долара за оркестъра. Поздраве за Ютуб. И за мене, 20. Поздрави за своя брат Киро, който е в Белгия. За братовчеда Чоко, който е в Белгия. За своя брат Мариан. За сестрата Фидана. За сестрата Катя Прарета. Благо. Сестрата Анито, за сестрата Петя и за своята цяла рода, живи и здрави да бъдат. Мерене прали. Добре. Започва Люлко с 100 лева. Ла минор, втори номер. Ще се боря цял живот за моите братя. Ще се боря цял живот за моите братя. Не праля ги буки хера, ленге ме живина. Тритаки так ега ти маняка. Рсакича за Чичо, Сочко и за Леля. Кади поздрави от Люлко. За братовчеда Юли и за всичките братовчеди да са живи и здрави. Ме праленге, букиге рафа, ме праленге. И за всичките племеници специален поздрав. Лагаре, дагаре, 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 дете. Аре, Милко! Разкъпи една музика. Ще брат.